Днес ни предстои едно пътешествие с континент, който за европейци е странен, вълнуващ и екзотичен. Ще се разходим в някои от страните и континента Азия. Наши гидове ще бъдат жителите на тези страни, които ще ни разкажат любопитни факти за културата, забележителностите и традициите в тях. Извинете. Пътешествието ни започва от страна, разположена на два континента. Нека да посрещнем нашите руски гости. Това е карта на нашата страна Русия. Тя е страна, простираща територията си на два континента – Европа и Азия. В горния лев ъгъл виждаме националният трибавленик, а долу вдясно гербът, на който е изобразен двуглав имперски орел с корона. Това е столицата на Русия. Тя наброява 10,5 милиона души население. Кремъл е една от многото забележителности на града. Кремъл е старокрепен град, обграден с кули, болници и стени.
Тук виждаме изглед от Санкт Петербург. Той е бил близо два века столица на Русия, построена на изкуствени и естествени острови. Бил е построен от Санкт Петербург. Тук виждаме пак изглед от Санкт Петербург. Нарича се Северна Венеция, защото има канадска друга Венеция. Той е известен с подвижното си мост. Тук пак виждаме един от вътрешните на двореца Санкт Петербург. Построен от руските владетели, никак не са пастили средства, защото са искали да бъде по-красиво от Франция. Вече сме в азиатската част на нашата страна. Това е излет от планината Алтай, от която извират едни от най-големите реки в Русия, Ob и Енисей. Това е друг излет от планината Алтай, в която е добре изразена вулканичната дейност. Тук виждаме изглед от Памир, който също като Алтай е известен с красотата си. В него са открити останки от древни наши къщи. Това са изгледи от остров Камчатка. Там е силно изразена вулканичната дейност, наброяват над 120 действащи вулкана. Вляво на снимката виждаме кратер на вече изригнал вулкан, а вдясно в момента изригващ вулкан. На тази снимка виждаме вулкана Тетя. Той е един от най-красивите вулкани в света. Във водите, отражаващи вулкана, се срещат много редки и вкусни морски деликатеси. Това са изгледи от езерото Байкал, в което са събрани около 20% от незамръзналата питейна вода в света. Дълбочината му е 1 км 637 метра, общата му площ е 31 468 квадратни километра. Това е друг изглед от езерото Байкал, който е добре развито корабоплаване. Тук виждаме изглед от тайгата. Това е най-голямата и гористна гора в света. Там растат бор, смърч и ела, но през пролетните сезони много се топи и се получават много наводнения. Това също се изгледи от нашата страна. Вляво на снимката виждаме наш типичен старинен руски дом. Вдясно ледени висулки или така наречените сталактити по тавана на една пещера. И двете снимки изразяват нетърпимия сибирски студ. Ето това е руската тройка. Те са специално обучени коне за превозване на хора, като всеки от тях е обучен да тегли от различни страни. Това е тундрата през пролетта. Виждат се големите наводнения след топенето на снеговете. През пролетта тук също растат много красиви цветя. Това е диамантена мина, изкопана през 1956 година и за кратък период от време този край се превръща в водещ износител на необработени диаманти по света. Тук се вижда мястото, което се предполага, че е паднал от руския метеорит. Той е огромно небесно тяло, паднало на Земята на 30 юни 1908 година. Зелената вълна е била усетена на 2000 квадратни километра. Това са част от последиците от руския метеорит. За щастие няма човешки жертви. Ето това е руско традиционно средство за варене на чай. Ние го пием във всякакви случаи. Матрешката е вид играчка, в която има друга играчка, подобна на цвят и форма на по-голямата. Най-голямата колекция се състои от 72 играчки и те са горд символ на нашето творчество. Това са наши традиционни ястия. Вляво на голямата снимка виждаме картофени пелмени. Това е картофено пюре, направено на топчета и след това изпържено. Ето там при ястията има. Дясно отгоре виждаме руски борщ. Това е нашето традиционно ядене. Прави се от червено цвекло и зелен. А долу вдясно виждаме супа щи, която се прави от фиде и месо. Тук виждаме един наш характерен изпълнител на казачок, който ние ви представихме преди малко. И това са нашите традиционни носии. Тук виждаме характерни за наш животни. Вдясно има тюлен, който на сушата е бавен, но в водата развива около 20 км в час. Най-отгоре виждаме снежен барс, който наподобява леопарда, но има по-дълга опашка, и сибирски тигър, който е по-издръжлив от другите тигри на ниска температура. Това е северен елен, едно от нашите най-използвани животни. Ние използваме месото му за храна, също и млякото му, а от дрехите правим кожи, постелки, обувки и го използваме и за превозване. Едно от най-тежните животни.